Информационният 22 век е един невероятен филм, нещо, което до сега не сме постигали. Невероятен успех и много си го харесваме. С него се забавлявахме изключително много, докато го правихме. Физици филми е един проект, който вече на 5 години ние се занимаваме, аз и Сашо, с тази работа и смятаме, че се получават някакви страхотни неща. Тази година успяхме да направим филм, наречен Информационният 22 век, и е невероятен. Наистина, това е филм, който ние наистина много се гордеем с него. Направихме го в HD качество с най-нови технологии за surround sound, изчистване на говора. Качеството е невероятно. Изготвихме кран, с който ние да може да снимаме снимки нагоре и надолу, получават се невероятни ефекти. Действие 5, сцена 5. А компютрите стават все по-мощни всеки ден. Големините на проводниците и транзисторите стават все по-малки. А компютрите стават все по-мощни всеки ден. Големините на проводниците и транзисторите стават все по-малки, което означава повече работа на по-малко площ. Всъщност всичко започна през септември някъде, когато се запитахме всъщност каква да бъде темата на нашият нов филм. И решихме така да е нещо свързано едновременно и с физиката, и с информатиката, тъй като ние се интересуваме от много неща. И това включва и физика и информатика. И затова решихме да обединим всичко в едно, като направихме този филм. И така, може би за около месец, сценария беше готов. Редактирахме, направихме всичко. Оттам нататък вече следваше неговата реализация. Беше дълга работа. Искахме да го направим колкото се може по-подробен. Искахме да търсим колкото се може повече неща. Въпросът е, че при компютърните технологии нещата се развиват изключително бързо. В момента, в който започнах аз да пиша сценария, в момента, в който го приключих, нещата вече бяха различни. Бяха излезнали нови технологии. Графена вече не беше толкова популярна, да речем. Нови технологии излизат абсолютно всеки ден. И ние наистина сме очаровани от това. И наистина искахме да покажем в нашия филм как тези неща влияят на нашия живот. Как тези компютърни технологии са наистина навсякъде и как те работят. Това е уникално. Ние живеем в невероятен век. Заглавието на филма. Филмът, когато ние започнахме да го правим, искахме да бъде нещо информационно, нещо нестандартно. И мислихме да го кръстим Информационния 21 век. Но в момента, в който започнахме да правим филма, в момента, в който видяхме какви нови технологии има и как ние работим с невероятни технологии, как имаме телефони в джобовете си, смартфони, които преди години само сме си мечтали, ние почувствахме, че сякаш този век е прескочен. Сякаш не може да говорим за 21 век, сякаш трябва да говорим за следващия, за 22 век. И така решихме да измислим името Информационния 22 век. Много е забавно и е много интересно как технологиите се развиват в днешно време. И смятам, че това е фантастично и искахме да го покажем колкото се може повече.
някъде през до декември направихме снимките. Всъщност имаше няколко снимки преди това, които направихме по топло време, които се налагаше просто, защото бяха предвидени за навънка и просто искахме да избързаме, затова малко ги форсирахме. И обзето като цяло почнахме снимките нали, декември, като почнахме със студиото. Там имаше изключително много забавни моменти. Ние сме ги показали естествено в гафовете към този филм. Вече дават ти рапър. То не е лесно. Резултат? Това е резултат от... Резултат от снимките е ето това, което виждате в момента. Един разтопен чадър. Ето този. И един изгорял прожектор. Който е втори там. Да, за втори път изгорял. И така, това е зеления екран. И аз. Нема нужда. И така, и това е хаврата. Имахме доста нововъдения в нашето студио, които направиха така, че филма да изглежда изключително доста по-професионален. За студиото бяха закупени нови прожектори допълнително, които така улесниха доста нашата работа. Направиха така, че филма да изглежда доста по-прецизен, доста по-добър хромаки. Доколкото успяхме, сме подобрили хромакия. Микрофони нови, доста по-добра технология на закрепането сме използвали, след което също така сме използвали и сме се възползвали всъщност от софтуер за изчистване на шума от микрофоните, така че доста професионално сме се справили и при озвучаването на филма. Може би тук е мястото да споменем, че изключително много се гордеме с факта, че имаме свой собствен саундтрак към филма. Освен тези лупчета и малки мелодики, които чувате по време на филма, които звучат, вероятно ще забележите, ако гледате филма, че има и един така основен, една основна мелодия, като то се обзето песничка, която всъщност е нашият саундтрак. Тя се появява на доста места във филма, в началото, в края, в някои подходящи моменти по време на филма. Доста се харесва на нас, смятаме, че доста добре се справихме с нейната направа, имайки предвид това, че музиката не ни е приоритет като цяло, така че доста добре се справихме и с нея. Може да се похвалим и, че доста външни хора я харесват, слушат я с удоволствие и смятат за нещо наистина приятно за слушане. Студиото беше малко по-различно от студията, които сме правили до сега, защото си имаше обособени части за всяко нещо. Не беше хаотично както преди, ами имаше си място за режисьора, режисьорски пулт с екрани, където режисьора може да вижда в момента какво снима камерата, да види дали му харесва и така нататък. Там бяха всички лаптопи, машини, които записват, с които си помагаме по време на снимките. Оттам се командваше и AutoCue-то. Като казах AutoCue, това е едно нововъдение тази година. Имаме си истинско направено AutoCue, което до също прилича на истинските AutoCue-та, които може би сте виждали по телевизия снимки и така нататък. Идеята за него всъщност дойде няколко дни преди да започнем снимките и то е като цяло доста по-евтино от истинските AutoCue-та естествено, изключително просто направено, но за сметка на това изключително професионално и полезно при нашата работа и се състои чисто и просто от едно огледало, върху което е опънат черен плат. А отдолу има екран, който показва надписите, нали, които ние трябва да прочетем. Нещо просто, ефтино и изключително полезно. Снимките бяха доста забавни. Естествено имаше
забавни моменти с екрана, с осветлението. Сашо измисли едно невероятно изобретение, наречено тумбачките, на които поставяхме прожекторите, понеже нямаме достатъчно стативи, нали, нямаме достатъчно средства, нямаме достатъчно стативи. И решихме да използваме туби с вода. Просто гениално изобретение. Също така опънахме зеления екран, за да бъде изключително гладък отзад с две летви. И чесихме, че е необходимо осветление над нас. И сложихме една летва над нас, така че да имаме осветление отгоре, за да имаме backlighting. Просто много професионално се получи. Също така се чудихме къде да снимаме снимките за интериор. Опитахме първо в нас да направим някакво студио, но просто нещата не стаха. Намерихме някакви летви, някакви дъски от паркет и ги поставихме зад нас, обаче не станаха нещата. И затова сме изключително благодарни на ръководството на НПМГ, че ни предостъпи цял един ден в залата по информатика, в компютърния кабинет и можехме там да снимаме цял ден кадри. Сега искаме да благодарим на Калян Генков, Жаклин Антонова, които постоянно бяха зад нас и постоянно ни помагаха с нашия проект. От написването на сценария, през проверките, през снимките, постоянно имаше тяхната подкрепа, беше изключително важна за нас. Всеки филм го правим за по-малко от 30 лева и това е един много голям плюс за нас, според мен. Като кажем на някой, направили сме филма за по-малко от 30 лева, гледа доста така, един вид, ти базикаш ли с мене. Така че доста интересен този факт. Thank you.